Папай. Браво на момичето. Много хубаво ядеш, нали? Вкусно ли е? Да. Малко тук ми има багети ника. Какво? Ми има багети ника. Ника има спагети. Нищо. После ще го оправим, нали знаеш? Накрая. Да. Вкусно! Браво! Ти ставаш за реклама? Да. Да. Може... И така е вкусно, нали? С ръчичките. Браво! Целувка ли ми даде? Не. А папаш просто? Да. Но ми заприлича на целувка. Без багетите ми. Спагетите ти, да. Къде? Тези, да. Ти какво обичаш да ядеш? Багети. Друго? Деви. Какво? Деви. Мене? Не, деви. Това не го знам какво е. Деви. Треви? Деви. А морковчета обичаш ли да ядеш? Да. Какви морковчета? Хубави. Хубави морковчета? Да. Оранжеви. Да. Ще дадеме на италианска пицария за реклама. Какво? Ей, смешник! Ти почти всичко си изяда, нали? Не. Още ли има? Да, добре. Да. Остави. Не. Не искаш повече ли? Не. Котката не хубава. Котката тя не яде спагети. Не. Тя си яде нейната храна. А котата и котата. Да, така е. Да. Кучето и котето ядат други храни. Котето, котката. Така. Тази. Добре, тази котка. Да. Тази котка и се спи. Спиш. Ти обичаш ли да си играеш с нея? Да. Да. Тя хапе ли те? Май хапеме. Май малко те хапе. Не. Малко хапе. Голямо хапе. Много хапе. Много хапе. А на тебе сега спинка ли ти се? Аз мисля, че малко ти се спинка. Май не. Май не. Май да. Май да. Ще ходим да спинкаме след малко, нали? Да. И котката. С пълна уста не се говори, нали? И котката пие мене. И котката ще спи до тебе, така ли? Да, да, твоето да. На моето одялце. Да. При краката ми. А моите кака. Добре, при твоите крака. А моите са... Котата. Тези кака. Добре. Лапите. Да, лапите. То котката. Лапите са на котката, да. И моите лапи. Ти нямаш лапи, ти имаш крака. Имам лапи. Добре. А ти маймунка ли си? Не коти. Коте си? Да. Аз защо мислех, че си кюфте? Или си спагетка? Или си морковче? А?
Може и морковче да си. Леко с лъжицата. Остави я долу лъжицата. Може. Ти обичаш ли краставички да ядеш, Вяра? Обичаш ли да ядеш краставички? Не така лъжицата. Папай си спагетите. Айде яш. Какво? Аз съм гъбичка. Ти си краставичка? Да. А, добре, краставички малка. Вкусно, ма, бе. Вкусно ли е, мама готви? Ти си кот. Аз съм коте. Аха. Браво. Свърши ли? Не. Още ли има? Браво. Тя да ми спагетите, а нам като. Ти го изяде цялото вече. Не! Другите спагетки са за мене. Ама не съм и. Тези не ти ли стигнаха? Не. Искаш още? Искам още. Искаш още спагетки? Да. А коремчето няма ли да стане много голямо? А то не ми голямо. Ще ти стане голямо коремчето, нали? Да. Да. Ще стане голямо коремчето на Вяра. Ама да като стане голямо коремчето няма да можеш да плуваш. Мога. Ще можеш ли? Да, и пуна ми лентата и пилателство. Да, Ще айде. изпиеш ето ти водичка, ако искаш да пиеш. Талта ли? Ми колкото искаш. Ай, лентата ли? И аз си оправи едното очече, на него има спагетка, май. Да, е така направи. Така. Нещо имаше. Ми не знам какво. Сега е добре. Косичката оправи малко. Така. Браво. Много си хубава, нали знаеш? Хубава ли си, Вяра? Пилателство. Ще го пиеш, ама то не е за пиене това. Айде. То не може да го изпиеш, миличка. Мога. Ами те са залепнали спагетките, няма да се мръднат. Виж, че не мърдат. Я с виличката си ги изяш. Или с лъжичката. Ой, Да, давай, опитайте. Айде, бързичко да ядеме. Че трябва и да спинкаме. и смела. Айде, яш си ги и ще ходим да спиме, нали? Да си тени. Ама добре, от лигавника не дей да ги пипаш. Тези в чиниката, ако искаш да ги доизяш. Добре. Най-са вкусни тези, нали? Да. Лъвчето да не ги изяде. Не. Лъвчето на лигавника, нали? Да. В тетоника. Добре. Да. Ще кажем ли чао сега? Да. И да ходим да спинкаме, нали? Вяра? Браво на момичето. Айде.